Лабаво! Лабаво! Лабаво, хора! Аз съм Манолов. Както вече научихте от заглавието, днес ще говорим за училище. По-точно, какво аз научих в училище. Но Манолов, това ти е третия клип за училище. Ей, никой вече не иска нищо да чува за училище, разбираш ли? Добре, кой си ти, че да ми кажеш колко клипове за училище да правя? Всъщност аз съм ти. Как ще си ти, като аз съм тук, а ти си там? Майко. Като цяло, всичко, което учите в училище е напълно безполезно. Не ме разбирайте погрешно, вярвам, че дадени неща има смисъл да ги научавате там, но само дадени неща. И не, сега не отидете при майките си да кажете, че вече спирате да ходите на училище, защото Манолов така ви е казал. Те и без това не ме харесват, защото по цял ден нищо не прави и само ви влияе зле. И знаеш защо Манолов е дебел? Цял ден нищо не прави, цял ден се шляе, снима клипове само. По-добре спирай този компютър и отивай да си пишеш домашните, казах. Веднага. И като цяло от всички неща, които сме учили в училище, аз даже не запомних тези, които трябваше да запомня. Знаеш колко пъти след като свърших училище съм мерил колко градуса е ъгъла на триъгълник? Точно толкова, колко пъти съм ходил на концерт на Веселин Маринов. Нула, човек. Аз даже не съм виждал триъгълник след това. Да не говорим за другите фигури. Паралелепипед, ромб. Какво това е? Ромб. Това е истинска фигура ли? Ти виждал ли си ромб? Аз никога не съм виждал паралелепипед на живо. Имам чувство, че тези геометрични фигури са измислени от учителите, за да могат да имат какво да преподават през цялата учебна година. То само как звучи паралелепипед. Моля. Ами калкулаторите? Аз в близките 3 години не съм виждал калкулатор на живо. И дори не знам какво правят тези другите копчета. Има всякакви функции на калкулатора. Освен плюс, минус и равно. Аз другите копчета дори не знам за какво са ги сложили. Има някакво МС, МР. Преди си мислих, че това е защото това М означава Манолов. Обаче после видях на един съученик калкулатора и на неговия също имаше МС и МР. И разбрах, че не е заради това. Много се обърках тогава. МС. Музика ли има вътре? Това музикален плеер ли е всъщност? МР. Може би идва от мистър. Значи сега Манолов е и женен. Моля! Но да, има и неща, които аз научих в училище и които до днес днешен са ми полезни. И това е как да формулираме аргумент. По-специално това нещо съм го научил от споренето с учителя. Да речем, че гаджето ти пише, че няма може да се видите, защото ще излиза с приятел. И ти веднага си, ой, сега ще видиш как ще напишат 200 реда съобщение. И първо влизаш в приложението за бележките на телефона си и тръгваш да пишеш там. Сега ще ми питате, що в бележките. Човек, не бъди аматьор, бе. Всеки знае, че първо влизаш в бележките, пишеш там каквото пишеш, за да не е по средата на съобщението да натиснеш бутона изпрати. Защото някакси не става да е. И знаеш ли какво? Искам да си кажа само едно нещо. Съжалявам, без да искам натиснах бутона изпрати. Повече не ми звъни и повече не ме търси. Няма лойка, аз ви казах. Затова първо влизаш в бележките, пишеш си 200 реда, увод, 3-точков план, заключение, както са ти учили в училище. И сякаш се замислиш, кой може да предположи, че писането на есета и съчинения в училище може по някакъв начин да ти помогнат да измъчваш гаджето си през 2017 година? Аз не предполагах. И последното нещо, което научих в училище е как да не показваш слабостите си. Защото винаги когато учителя зададе въпрос и вече всички дигат ръка такива, готови с отговора. Обаче аз не знам отговора. И такъв съм си прибрал ръката в джоба, правя се на разсеян, гледам през прозореца, правя се, че търся нещо под чина. И точно в този момент Манолов отговори: как да стане, бе, човек? И тогава аз съм някакъв: добре, аз бях ли си вдигнал ръката? Не, означава, че не знам отговор. Преди 3 въпроса бях си вдигнал ръката, когато питахте кой иска да се тръгне първи от часа. Ръката ми беше вдигната най-високо от всички. Държах я 10 минути вдигната така. Накрая вече не стигаше кръв в нея. Стана синя цялата, като на смърв. А сега ръката ми беше в джоба. Тоест, не знам отговора. Ако го знаех, щях да индикирам с вдигане на ръка. И естествено, като кажеш това нещо на учител, те да изгонват от час и даже не ти искат отговор повече. Но както и да е, по същия начин е в живота. Да речем, че в джоба имаш 20 грама кокаин и минава полицейска кола пред теб. Ти какво ще направи? Значи, първо трябва да ги гледаш точно в очите, право в очите, да ги следваш, супер самоуверен, изобщо да не се паникьосваш и те просто най-вероятно ще си подминат и даже няма да те спрат. Не дай си Боже обаче, даже нищо да не си направил. Докато минава патрулката, леко се притесниш, изпотиш се малко, ставаш по-такъв нервен, не знаеш на къде да гледаш и познай. Документи за проверка.